В началото на седмицата разплащателната сметка на Стюарт е имала салдо от минус 15,8 долара. Понеделник сутринта той депозира чек за 426,90 долара. Във вторник сутринта той депозира друг чек за 100 долара. Колко пари има в сметката на Стюарт след втория депозит? Значи след тези два депозита. Той започва с отрицателно салдо това означава, че е теглил повече, отколкото е имал. Той дължи пари на банката. За негово щастие сега ще вложи пари в сметката си, за да има положителен баланс в нея. И така, той започва с минус 15 долара и 8 цента. После към тях прибавя 426 долара и 90 цента. След това внася още 100 долара. Значи започва с минус 15 долара и 8 цента. Към тях добавя 426 долара и 90 цента и след това още 100 долара. Това са общо 526 долара и 90 цента. Колко пари ще има в сметката си? В началото той дължи 15 долара и 8 цента, след това той ги внася 526 долара и 90 цента. Един начин да си го представиш е върху числовата ос. Това тук е нулата. В началото има 15 долара и 8 цента. След това добавя 526 долара и 90 цента. Това тук е 15 долара и 8 цента от ляво на нулата. Толкова дължи. И към тях ще прибави 526 долара и 90 цента. Не спазвам някакъв мащаб тук, но той ще прибави 526 долара и 90 цента. Това означава, че сумата, която ще бъде в положителната част на числовата ос, ще бъде 526,90 долара минус 15,08 долара. 526,90 долара минус 15,08 долара. Това ще бъде тази отсечка от дясно, това е количеството, което ще бъде на плюс. Това ще бъде 526,90 долара минус 15,08 долара. 526,90 долара минус 15,08 долара. Това ще бъде, може да го напишем, за да може да изглежда точно като това. Това е същото като 526,90 долара минус, добавянето на отрицателно число е същото като да изваждаме положително, минус 15,08 долара. Ще го направя в друг цвят. 526,90 долара минус 15,08 долара. Да видим, 0 е по-малко от 8, така че да вземем една десетица от 9, за да стане 10 тук. Това става 8, всичко отгоре е по-голямо от това отдолу. Тогава 10 минус 8 е 2, 8 минус 0 е 8, тук имаме десетична запетая, 6 минус 5 е 1, 2 минус 1 е 1 и накрая имаме 5 минус нищо. Накрая му остават 511 долара и 82 цента след втория депозит.